Здравейте, скъпи приятели, добре дошли в нашия 17 епизод поред страни на Assassin's Creed 3 Remastered версията. Продължаваме нашето приключение, след като се озовахме в централата на Абстерго. Ето го там знака. И така, Абстерго и онзи лудия доктор бях, че бащата на Десмонд, и ние се върнахме тук в тази дяволска централа, за да го освободим. И както вижда, всички тези професори са доволни от това. Да, но не е същото, мои хора. Не съм този, който бях тогава, преди 3 игри. Кайде, Вадик. Колко ли им плащат, за да умират? Сигурно много. Добре, Абстерго не осъзнават ли, че светът е в опасност? Че наближава слънчево изригване, което ще унищожи света. Не го ли съзнават или са толкова сталчни и тъпи, че не разбират? Че това, което прави Десмонд, е за доброто. За доброто на целия свят. Дявол не, добре. Ще взема асансьора. И се качвам. Няма да се правя някой Рамбо да се правя сега. Виж ти. Where's my father? You'll see him soon enough. Now be a good boy and wait for security to fetch you. Колко е арогантен този Вадик. Няма никаква представа колко много се е променил Десмонд. Добре, ще му играе играта. Толкова е арогантен този нарцис, че направо не мога да повярвам. Добре, как да се кача? Откъде се кача? Ето как. Чакайте, че се изнервих. Така, добре, хайде нагоре. Добре. Охо, спрями със сигура. Поплаши ме, Вадик. Така, ти си аут. Приятно падане. Горките, убивам ги. Да просто им се плаща, за да бъдат пазачи на този нещастник Вадик. Който искаше да изцеди всичко от мен да изцеди. Так колко мразя тези неловки скачани по стената. Не, няма да ме електрошокираш. Ти си мъртъв. Тая децата ти ще бъдат асираци. Знаеш толкова много. Оставете ме на мира, бе, хора. Трябва ли да умирате заради един нещастник? Явно да. Добре, се ми е тая. Щом иска да се бием, значи не би се живее. Може да се каже, че съм свърх човек, бе. Като астробирах знанията на цели 3 легендарни асани. А вие ще ме спрете с юмруци. С него пищовче. А защо не сте въоръжени с сериозни оръжия? Не разбирам. Добре, как да вляза тук? Не, от тук ще опитам от парка, може би. Тези дръвчета, които са хубави. Така ще погледам малко. Това ще е дълго, докато разбера откъде да вляза.
Чувствам се като вълка от приказката с трите прасенца. Не мога да вляза и трябва да се... гледай ти. И след 1000 години това нямаше да го разбера. Че позорът се бил щупен. Ето вижте каква бърза реакция има Десмонд. Този поне има мозък. Кажи го на тъпите охранители, които ги избих до един. Не мога да спра да говоря сега. Този какво му стана, бе? Какво ме слепо очието? Това са... първите хора, това трябва да е тяхна технология. Поне това, което видях на слепоочието му. Нямам идея, твоето момче Владик превъртя. Тръгна да тича, не знам защо. Какво му стана на този, бе? Трябваше да ме убиеш. Да не да бягаш. Или първите хора го карат да бяга. Знам ли, явно са те. Дявол не иска този да ме убива. Владик, стига си лагало. Покани ме тук, за да ме убиеш и да вземеш ябълката на Тидан, предполагам. Изпуснах го. Не виждам къде е. Не го виждам. Къде отиде този? Вижте този как се хвърли към мен. Добре, сега ще ви избия. Това си е струвало. Аз бих подал оставка. Вместо да умирам за нищо. Така. Тези, които блъскам стените, може би са живи. Но този не е. Така. Къде е сега Крос? Напълно го изгубих. Сега ще трябва да го потърся. Може би насам. Още един анонимен охранител умря. Този къде съм го изгубил? Не разбирам. Нищо не виждам. Ако подобно съдържание ви харесва, моля да ме подкрепите, като се абонирате за канала и харесате това видео. Благодаря ви. Може да харесате и двете ми страници в Facebook, ако имате желание да приемскирате и Български Гейминг Новини. Благодаря ви. Сега къде отиде този Крос? Дани Бой, къде отиде? Да сте го виждали? Може би някъде горе? Може би. Къде е? Защо всичко в тази сграда е еднакво? Ето го, бе. Светна в жълто. Ето тебе, нещастнико. Ето ти.
Така, Крос е мъртъв. Това е сега срещна с Вадик, с който имаме доста вземане даване в миналото. Вижте, вземам пистолета. Централата на Абстерго е готина, между другото. Напомня ми на Мета, компанията на Фейсбук. Така. Така. Добре. Приключиха. Не искате, ако искате да помогнете, чакайте да му оставите на мира. И да ни помогнете да се опитаме да спасе света от унищожение, но не. Дали не знаят? Може би те не знаят какво случва. Че слънцето ще избухне, ще ни... Не избухне, а ще има ужасяващо слънчево изригване, което ще унищожи света. Може и това не го знаят. Да. Сигурно е това. Може би трябваше да се разберем с думи, а не с насилие, но избрали сме насилието. Тя отбравка бащата на Десмонд и не съм държа да го спасим. Много е важен за нашата организация. Така. Добре. Готово. Ами ако ме нападне, ще те убия. Така че по-добре не ме нападай. Виж ти. Гледайте как ме очакват, бе, като наркосделка на мексикански картели. Много готино. Тука съм. Dad? Not so fast, Mr. Miles. In case you hadn't noticed, I'm the one calling the shots. Now give me the apple. Искаш ябълката, а? You want it? Fine. Вземи я. Here it is. Wait! Ето ти я. No! Давайте. Това е ваша работа, не моя. Не можете да се справите с мен, бе. Та съм бог. Та я следи що? Ело като взе приветствал мами явно. Yeah. Тази ябълка е много лесно. Много лесно тази ябълка те корумпира. И така имаме още един диск с данни. И така. Искате ли вие нещо, а? Ето ви. Както виждате, аз съм бог за вас. Червей. Ти сте ли що? Какво ще кажете, а? Мрете! Ха-ха-ха-ха! Аз съм вашия бог. С тази ябълка се чувствам непобедим. Така няма да ги убивам. Все пак просто работя за тези негодници и не знаят какво се забъркват. И така, приключението ни в Абстерго приключи. Беше забавно, погрижихме се за този негодник, Вадик, който ни измъчваше дълго време. И така, добре. Колко от тези дата дискове събрах? Може би е крайно време да разбера за какво служат. Така, мисля, че от тук трябва да отидем, за да ги включим. In the beginning, when we thought we could be saved,
We sought to face the sun's wrath and contain it. 4 towers would be built to pull her fury into this place and dispel it. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. 1,000 years we could labor and still the work would not be done. The first tower was never completed. The project abandoned. We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not. Значи това представлява тази кула. Ние сме в една от тях, а? If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. Already we could generate fields to protect us in times of strife. But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so. Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again we failed. A quarter, they asked. Even this we could not do. A 6th, an 8th, a 10th, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. And it was time we did not have. So we moved on. Не са знаели какво да направят. За да спасят света. Лошо бих казал. Къде точно тези дата рискове? Only one way to find out. Виж ти. Мога да се спусна. Така, трябва да отидем до другата страна. What is a fact? Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat in thrall and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If 100 minds could wish away a wall or create a tree, what might 1,000 do? 10,000? More? Might we change the consensus and will the threat away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world, to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse. Значи сте били некомпетентни. Супер. Нищо не се е променило. Our first instinct was to travel back, to change the past, but we could not find a way.
but forward. We could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we watched to learn if our work would succeed. But the answer was always the same. So we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. Виж ти, In time, she too stopped looking. стар And познайник. instead began to speak. She called out across time in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place. Fascinating. I'm tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want! But they are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a 2-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally. I killed her, you know. I killed Lucy. It was the apple, son. It was Juno. I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to. Desmond. Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful. Хайде да още от тези дата дискове. Още се обвинява за смъртта на Луси. Тя беше предател. И очевидно за Джуно целта предава средствата. Та целта е спасението на света. Доколкото разбирам поне. Така да напред. Как да сляза от тук? Ей така. I'm telling you, there's something down here. Don't be daft. I don't know, maybe they were sleeping or something and we woke them. Some kind of cryogenics? Or hibernation? I mean, how do we know what the hell they were doing down here? They were working on a bunch of different solutions, but nothing worked. Just went from one to the next, and then... I don't know. They must have left at some point. After the end. I wonder what the world would be like if they'd succeeded. I'm more concerned about what it will be like if we don't. Salvation. They found a way. Too late for them, but not for you. Sealed to protect it. Though now it bars your way. Find the key. The past will tell. A new world approached. One that was dark and cold. It would consume us. For we were flesh, and flesh is frail. Though suits and shields might offer comfort, such adornments would not suffice. Not to save us all. So we sought to change what we were. In this manner, we might thrive in a world made poisonous. It was Aita who volunteered to see if it might be done. Aita, my husband, my love. In the end, it changed him, ruined him. He was made a prisoner of the machines. The body might survive, but his mind became brittle to the touch. He begged me for release, for days, for weeks, for months. I pleaded with him to give us time to find another way. But there wasn't one. Not for him. Not for us.
Много интересно. What is consciousness but a series of electrical impulses? And the body a vessel to hold these sparks. But it is weak. In time, it decays and crumbles into dust. По-да станем холограми, а? What if it might be replaced? Съзнание без тяло. Something stronger. Something better. So we forged a new vessel. One that might endure. It proved easy enough to enter. Този не е много наред. But to leave required something more. Something wrong. And so this too they abandoned. I wondered though, were they right to turn away? Още един дата диск. Да видим сега какво ще стане. Успях. Отворих портата. Така да спуснах моста. Надявам се тези разговори да са приключили, че са доста досадни. Така да видим какво става сега. Какво означава това, че мога да се е спуснал? Щом дори път го направи ти, като толкова знаеш. Какво означава това, че съм спуснал моста? Това искам да знам. Дали този знае? Дай, старче, кажи ми. Hey, do you think killing Vidic set Abstergo back? I doubt it. Sure, he pioneered the Animus, but they've had the technology for decades now. Plenty of other people can take his place. And Cross? Oh, he was a loose cannon. I doubt anyone's mourning his death. I think these days he was more a symbol than an asset. I'm sorry, I don't mean to dismiss what you did. But it's going to take a lot more than a couple of deaths to stop the Templars. Нещо друго? Did Vidic put you in an Animus when you were at Abstergo? They'd be able to search your memories and track you back here. Oh, they definitely tried, but I made things difficult for them. You can resist, you can cloud up the transmission, or just refuse to move. Eventually, they would have gotten what they needed, but it still would have taken them weeks. Vidic threatened to put me in a coma once. It would have made you more pliable. But if the user isn't engaged, it's a mess. I know they've been working on ways to extract memories and let others sift those memories. Maybe they're even analyzing mine right now. Maybe they'll find us. I don't know. What I do know is that we've got to get through that door. Yeah. I should probably get back into the Animus. Кой знае? Мога ли вече сте вършна в Таминус или още ще си чешем езиците? Hey, Desmond, didn't Subject 16's... His name was Clay. Sorry, didn't Clay say Washington was a Templar? No, he indicated that Washington came into contact with an apple of Eden, but beyond Казва се Клей. furthermore, Добре да го знам. referenced by Clay, the event occurred much later in Washington's life. Perhaps Connor wasn't even involved. It's very hard to know for sure. Just have to wait and see what, if anything, happens. Приключихме ли най-накрая? So what was it like being back Не. at Abstergo? I didn't expect to get Няма out of there край. alive. It's a good thing Cross broke down the way he did.
If he wasn't losing his mind, I'd probably be dead. I guess he never really recovered. What do you mean? When he first came to us, he was exhibiting symptoms of the bleeding effect. It was real bad. He'd just go in and out at a moment's notice. No animus required. Got a little violent, too, sometimes. It took a while and a bunch of therapy, but we thought we had it under control. Once he went back over to Abstergo, though, who knows what they did to him. I still worry about that happening to me. He was raised in an animus, Desmond. There's overexposure, and then there's Daniel. Poor guy. That could never happen to you. We won't let it. Добре, да го знам. Така е да въртам това минус. Home stretch, Desmond. I can feel it. The tides of war are turning. The Loyalists fall back beneath the advancing Patriot army, their hold on this land weakening by the day. But the Templars only seem to grow stronger. Though fewer in number, the threat they pose appears undiminished. Making matters worse, Washington chose to spare the life of Charles Lee. I am told he has taken refuge inside Fort George, and so my days are spent searching for a way to breach its walls. Of my father, there is no trace, and I am glad of it. If I can be rid of Lee, there may still be a chance for reconciliation, and through it, peace. Чудесно, върнахме се. Connor, he's asking for you. Hello, Connor. Come now. Your sadness won't sustain me any more than that fool woman's soups and potions. Tell me of your latest exploits. Charles Lee has been exposed, and the Patriots finally rid of him. They march now to secure the remaining cities that this country might finally be free. Then you have won. The land and your people are safe. Yet you seem troubled. Washington spared Lee's life. So long as he lives, all are in danger. The same is true for your father. When you first came to me, you understood what had to be done, swore you'd see it through. If not for the Brotherhood, for your people, and all those threatened by the Templars. But with Lee gone, my father might... Listen to me. You have not come this far to throw it all away over misplaced sentiment. Both men must die. Achilles. There is nothing more to discuss. Тегъв избор. Значи Хили се уши и ме натиска да убия Хейтъм. Виж ти. Французина. Tell me you bring good news. The Comte de Grasse said yes. You need only join his fleet in Chesapeake Bay and they will serve as required. But what exactly is it you intend? It's better that I show you. Показвам моята барлога. Charles Lee may have been dismissed, but it does not mean we are safe. But the commander? The commander underestimates the threat, and no more time can be wasted trying to convince him otherwise. I must do this on my own. Do what exactly? Kill Charles Lee. He hides within Fort George, which is itself surrounded by a militarized district. I cannot hope to infiltrate it directly, so I will go under instead. Incroyable. The tunnels leading to the fort have been filled in. While I secure the Admiral's ships, I need you to clear them for me. And the ships?
When signaled, they will bombard the fort. Breaching its walls and creating a distraction, I see. In the chaos, I will slip inside, find Charles Lee and silence him forever. Значи планът е да убием Чарлз Ли. Разбирам. И така. Но преди това мисля да побиколя малко. Тази униформа не му отива особено. И така, хайде набързо да минем ето този форт, който открих. Преди това малко си почина. Добре, ето го форда напред. Гледай, толкова дълго се говори в този епизод. Така взимам си голямата брадва. И отивам да освободя последния форт в границата. Не виждам повече плодове на картата. Така, добре, да внимаваме. Да не ме видят. Те вече ме видяха. Добре, поред да не затворят вратите. Прекрасно минах. О, тук има цяла армия. Така, димките. Так. Така. Няма да ми си времето. Но ги намалих драстично. Така, обстрелвахме с тези пушки. Май ме заобикалят, гледайте. Ау! Добре, нещо не се получава. По-голямо доста удари да от нас имам ли друго оръжие? Не. Нали базата е най-силното оръжие в целия ми арсенал. Какво става? Ето ти. Досадник. Ето ти. Хората са много бе. Това са 3 капитани, нещо. Няма да успея. Ау, как ме? Убили ме? Нещастника ме уби. Да му се не види. Край, стига с тези области. Време да се концентрирам и да ги унищожа тези британци. И без там ми е екипнал канчето от тях. С това, което причиняват на моите хора. И заради Вашингтон, който ме предаде мръсника. Ясно е, просто не вярва на индианеца, то е ясно. Заради който печели цялата война. Но това е друга тема. Добре, хайде сега, че ми писна. Влизаме. Чудесно. И да повторим. Този път не очаквайте никаква милост от мен. Друга е с веригата, а? Веригата, куката. Така, хайде да се... Да вляза пълно вътре в форда. Така. Да елиминирам големите... врагове. Така. Куката. Конер куката ги размазва. Добре. Добре. Останахте без капитани, се струва. Готово е. Не бе, не тялото. Исках пушката. Пушката, не тия тела. Ето е пушката. Ето го склада за барут. Барутника. Хвърляме това фенерче. Лампаде. Право склада за барут. И се махаме, че стане едно голямо бум. Така. Охо, вижте. Честа е близо. Сигурно това са заплатите на гарнизона. 7500 лири. Колко ли е това в днешни пари? Сигурно много.
И сега сваляме и знамето. Така. Да се знае. Кой е тук? Да знае кой завладя порта и кой ще стане на този континент. Ражда се една нова нация. Нация на свободата и как да се преговорих бусти. Така, хората завладям. Най-накрая да правим нещо. Много ми хареса историята на първите хора, тази Джуна как ми обяснява нещата и много неща станаха ясни. Хареса ми отмъщението срещу Вадик, който им преди толкова много мръсни номера. И това е. Скъпи приятели, приключва епизода тук. Благодаря, че бяхте с мен, довиждане и до нови срещи. Чао!